Добре дошли на всички в този видеоканал. Този видеоканал представя и ви дава небесни любовни писма, изпратени до нас тогава и сега от нашия Господ Исус Христос и от Пресвета Дева Мария, за да можем да се подготвим правилно за небесната сватба на Божия агнец. Днес представяме Словото Божие, изречено от нашия Господ Исус Христос в светата обител на Новия Йерусалим в Румъния. Извлечение от Словото Божие от петата неделя на Великия пост. На света благочестива Мария Египетска от 21 април 2024 година. Небето е моят трон и аз седнах на земята като ложе, на което да се облягам с идването си от Отца при хората и да им говоря, и да седя с тези на небето на земята на трапезата на Словото. Защото е писано в писанията за моето идване със светиите и моето идващо слово не може да се изпълни за вярващи и невярващи. О, не намерих вяра на земята за моето идване. Но трябваше да дойда, ако е така писано, за да изпълня, и трябваше да приготвя място и души, които обичат Бога, за да мога да повярвам в тях, че Господ идва и тогава ще се изпълни това писание, това чудо, очаквано от векове от всички праведници и светии, които са живели в плът на земята заедно с Божието дело през времето сред хората, и ето, тяхната радост се изпълни и тяхното чакане приключи. Защото аз, Господ, идвам с тях при хората, идвам на земята като словото на сътворението на света и тези, които твърдят, че познават писанията, казват, че има още дълъг път преди идването на Христос да се изпълни, но ето ме, от 70 години говоря на земята и идвам с трапезата на Словото и с моите светии в огнището на румънската нация, на което сега имам скинията си, на края на времето. Няма вяра на земята за моето идване, но аз идвам и все още идвам и всички са готови да се покажат за удивлението на невярващите, които казват, че знаят всичко и никой да не вярва, че възкръсналият Христос идва, и че Той е този, който Той разпространява Словото си по земята на длъж и на шир, и се изпълнява пророчеството, което казва, че Божието Слово идва, че Господ идва със своите светии. Всички носени на бели коне, на Божиите ангели, станете, вие, синове на портите, за да ви въведа Словото и в книгата. О, вие, синове, и вие ме направете на пътя, и така нека идването ми да се изпълни като светкавицата, която излиза от изток, и удря на запад, защото аз, Господ, говоря на вас и Словото ми се чува при зарез слънце с миг на око и е свидетелство, че Господ идва, изпълнявайки своето идване. Неговото второ идване от Отца за хората, идвам с облаците, о, синове, идвам при вас, за да посеете семето на Христос сеяча на земята, защото тук и там все още има земя за моето семе и вяра, че аз съм Словото, че аз съм пастир и че идвам при моите претърсвам стадото и неговите пастири, но те казват на всички да не се приближават да слушат, защото знаят, че не е пастирът, че Господ няма да дойде. О, добре, как да кажат друго, бедните хора, щом така са накарани да говорят, щом така изисква Господарят, на когото служат на колене. Ето, те не бяха мои верни слуги, но те угаждат на Антихриста дори с цената на живота си и стадото, защото това е времето, време на голяма грешка, ако пастирите застанат в ръката на невярващите и антихристите чрез неверие, винаги съм напътствал онези, които ме намериха, когато дойдох на земята, и винаги съм им казвал, махнете се от света, народе мой, за да не иска Господарят му да пиете от виното му. Излизайте, бягайте в планините, така им казах. Бягайте от света, винаги съм им казвал, защото в света има отрова за онези, които са с Бога на земята, да ги завлече с всичките си ръце към разврата и към алчността за притежания и пари. О, и не човек се нуждае от това, но вярва ли, имам със себе си сред небесните, с които се нося, имам днес онази дъщеря, която излезе от света и се обедини с ангелската мъгла, след като светът я разглези напълно, след като тя разглези мнозина в света с копнежа си за развратен живот, а след това тя беше призована към святост и тя напусна света и се освети. Защото тя ходеше по водата от един бряг до друг и когато говореше с Господа по време на молитва. Тялото й кратко се издигна от земята, и тези знаци свидетелстваха за нейното излизане от света, от покварата на земята, от която никой не може да избяга, като остане с синовете на света. О, какви велики чудеса прави Бог чрез онези, които идват от света и ми дават цялата си любов. Няма по-щастлив, по-сиен човек от този, който обича Бога със сърцето си и с делото на Неговата святост. О, синове! Ето, няма щастливи хора на земята, защото те не знаят тайната на своето щастие. Нито богатият,
нито бедният са щастливи, никой не е щастлив, ако не живее с Бога на земята. Ето ги и тези от моята Румъния, отиват в далечни страни да печелят пари. О, какво да правя с парите, човече? Нямаш нужда от пари, но не искаш да повярваш, дори и Бог да каже. О, не преследвайте парите, защото не знаете какво да правите с тях. За да не станат ваши грехове и загуба на душата ви. Не можете да купите вечния си живот с Бог с пари. О, дори живота си на земята не можеш да мамиш с пари, за да ги имаш. Ето на което те уча. Бягай от алчността, бягай от мамона, бягай колкото можеш по-бързо, защото този дявол, мамонът, има много лепило и то остава на ръцете и на душата ти, колкото и да си измийте се. Всички онези, които се осветиха за своето вечно щастие, се отказаха от своите притежания като Сатана и се предадоха на небето на земята и дойдоха при мен чисти от мамон, както и Мария от Египет, младата жена, която обичаше походта на разврата още като малко дете. Но веднага след знамението от небето, което дойде по пътя и кратко, тя се остави да бъде завладяна от Божията любов и се предаде на Господа с цялата си любов, която тя превърна в свети сили и остави света и земята обитавани от хората на греха и дадени на Бог и неговите ангели и ангелския живот. Пред Господа. Това същество, възкресено от мъртвите на грешния свят, нямаше нищо останало в света и тогава тя имаше службата на ангелите със себе си и любовта изцяло към Бог, за опрощението на тежките и кратко грехове. И тя беше простена и аз изпратих за нея Божий свещеник, за да му даде хляба на вечния живот. И всички те са свидетелствали на всички до ден днешен Божието чудо, вярата, която върши чудеса без равна. Учих всички онези, които взеха думата за вечен живот от моята маса тук и винаги им казвах: синове, синове, не носете това, което светът носи, не използвайте това, което светът използва, не се стремете да приличате на света, ей, синове, за да ви познае Бог между синовете на света, защото лицето на света е грозно, черно е от грях, отровено е от сместа и ви осквернява толкова много, че не очаквате грозното. То те отделя от Бога малко по малко, без да очакваш, и за това се нуждаеш от вяра в Словото ми и се нуждаеш от послушание, за да бъдеш щастлив, защото иначе плодовете на вярата не растат, а напротив, те растат вонящи тръни и рани, на грехове, които носят рани. И не напразно оставих притчата за богатия младеж, който се грижеше за поведението и стъпките си според Божиите закони, но имаше мамон да го придружава. Той имаше богатството и парите, под прикритието на които могъщите управляват света и хората му, и когато му казах, че трябва да даде от него това, което изповядва с мамон до него, той се натъжи тогава и си тръгна и избра да се освободи от ходенето му с Бога и аз трябваше да му изпратя избавление от този дявол. И едва тогава да му дам правото да върви по тесния път със стъпките на живота си. О, синове, вечен живот се придобива чрез опрощението на греховете и чрез съзнанието за недостоинството, че никой човек не е достоен за Бога, но чрез Господната прошка тогава оставаш Негов син, само че прошката не трябва да се краде, не можеш да платиш за него с каквото и да било и то трябва да бъде получено чрез работата на чисто сърце, чрез себеотричане и чрез съжаление за дезорганизация срещу духа на живота отгоре над човека. И ето, прошката се получава само когато старият човек бъде променен в новия човек и който вече не го остаряше да падне. Аз изрекох словото си към вас и искам да се съберете в него, синове. Мир! Себеотричането, самото може да ви помогне да обичате Бог и да го следвате в цялата истина и винаги. И мир на вас, мир на вас, мир на вас, о, синове! Амин, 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 това е краят на днешната програма. Нека Бог да ви благослови и да ви държи близо до свещеното му сърце, амин.